Днес ще ви представим една композиция с тоалетка на едни клиенти, които поетапно обзавеждаме. Естествено, тоалетката без осветление не може. Характерното е, че горният шкаф е направен на две нива заради осветлението, да може да се събират по-високи флакони и по-ниска част. Много са интересни плодовете. Вградено огледало, допълнителен работен плод и тук е място за кутии за бижута. И по този начин работното пространство се увеличава. Чекмедже, слагерни механизми и малък скрин, който допълва това работно пространство. Табуретката, която е част от цялата композиция с леглото, има двойна функция и към леглото, и към тоалетката. Благодаря за гледане.